Сега те записвам. Здрасти, дядо и бабо, здрасти, кой е там? Ейди, отиди на там. Те видят колко си пораснал. Виж това, който е там. И виж... Стефи! Я покажи, стига. Е, сега Стефи ще имитира, брат. Катка! Дядо! Не, пипай, чакай. На. Чакай, де. Чакай, пусни го. Ще си изцапала муцката. Къде си изцапа муцката? Стефи. Я вземи на бибероната на сестра си. Къде ти е бибероната? Някъде под масата ти е. Къде ти е бибата, Стефи? Хайде бързо я взимай, да Криси. Ела тук къде дадеш. Стига се призива. Чакай да снимаме с Стефи. Айде. Стефи! Мамам! Амам! Мамо, виж как... Дай на Стефи малко на бати. Какво яде? Аз съм тук. Стефи, къде е храната? Чака за храна като куче. Куче! Бабал! Бабал! Това да взема една чашка.